Оригинално българско име – Бълчик, турско окончание. Беалик – старото име. Кюстендил – латинско име с турско окончание. Велбъщ – старото име. Провадия – гръцко. Овеч – старото име. Кърджали – турско. Вишеград – старото име. Антоново – гръцко име Антон, означаващо цвете. Поляне – старото име. Девин – турско. Бавинград – крепостта около селището, която в средновековието е била самия град и действително е старото име на града. Джебел – турски. Устра – крепостта наблизо, която в средновековието е била самия град и действително е старото име на града. Мадан – турски. Рудно село – превод. Пазарджик – персийски наклонена черта турски. Мало търговище – превод. Карадаре – турски. Черни пролом – превод. Айтос – гръцки. Орлово – превод. Сунгурларе